уверена с доста сериозна разлика в трудност. 14,7 за Линой, 14,100 за Дина. Дина пък е по-чистата състезателка в изпълнение. Така Линой доста често е критикувана за недобра постановка на стъпалата, че ги отпуска понякога, че не ги събира до края, но я виждаме и нея във форма, дори с някои малки забележки, ако можем да си позволим, то тя компенсира много сложни съчетания. Втората представителка на Русия, която ще затвори този финал, е Екатерина Селезньова. Една от опитните гимнастички на този шампионат, но същевременно първо нейно участие на световно първенство. Цикъл. Чака тя своя шанс, много търпеливо, много упорито, в сянката на водещите руски гимнастички. А докато виждаме, на това световно успя да дебютира, знаете, в Казан Александра Солдатова спря след първите два финала поради заболяване, което не й позволи да стартира и на световното първенство. Екатерина Селезньова успяхме да видим и по време на световната купа през април в София. След Саша Солдатова тя също е една от предпочитаните от българската публика състезателки. С много интересни елементи тази година, а и миналата, се появяват руските гимнастички, елементи, които са поставени около кокчето. В случая тази дори прилича на корона. Очевидно има някакъв допълнителен ефект. Тази година ги виждаме с аксесуар корони. Допълнителен, да. Винаги измислят по нещо ново, с което да демонстрират превъзходство. И злато на обръч за Екатерина Селезньова. Първо място с оценка от 23,500. С малко по-ниска оценка от Ашрам за трудност, но по-висока за изпълнение.